Ти давам диша, бабе, Най-накрая си взех кокирин. Това си го взеха преди вече месеци стая и по-малко, не знам. Най-накрая си го взех. И най-накрая намерих начин как да снимам. Като си купих поставка за телефон. Ние ще снимаме с едни нигове. Единия нига. Здрасти. Той много не знае български, защото сме от Омуртаг. С тях ще бъдем за малко време. Понеже нали, те тук живеят, аз в София живея. И така. След малко ще почнем да караме и ще ви покажа другия нига. Третия нига много не иска да участва. Нямаме проблем, но пак ще кара с нас. Хора, другите ни ме оставиха. Те ще ходят да играят матч, обаче нали, след малко ще отидем към тях. Днес към малко ще покарам. Малко това ми не е много окей, честно да ви кажа. Защо така се наклоня, бе? В Омуртаг има много гадни пътища. Извинявам се за клатенето на камерата, ама тук пътищата са ужасни. Много не можах да си направя поставка с телефон. Опа. Извинявам се. Просто си взех хартия поставка. Обаче много се извинявам, хора, някой друг път сигурно ще ви погледна, ще ви кажа как, нали, ще ви покажа как правим тук матч, защото нямам много батерия, отивам си го зареда, понеже аз сутринта карам, а тази поставка се взех преди малко. Утре пак ще такова, нали, пак ще снимаме. А и утре ще ходим към център. Или всъщност може да ходим към един приятел. Аме няма да ми стигне батерията. Айде. Обратно към нас.
да кажа на другите, че аз няма да мога да ги снимам друг път. Не знам дали изобщо се чувам. Орхан! Аз нямам много батерия, защото от сутринта го убих от каране. Аз за малко... Айде, казахме на другите. Сега да отиваме към нас. Тротуарите, бе, брат! Много ме нервят. Пускаме гач. Намаляме. И завиваме. Хора, благодаря ви, че гледахте това видео. Абонирайте се, ударете камбаката и поставете един лайк. Чао и до утре!